2012 година во 648 час имаше 16 барања, од кои 11 затворени, 3 одложени и 2 во тек. Прашањата кои се во тек, мислам дека се инспекцијски надзор, едното прашање и војско со јарборите во Шмиерто, се знаеме ке не требаше одговор да се даде, а од страна на инспекцијската служба немам одговор да не се со тоа. Другото прашање кое во тек исто за инспекцијски надзор, војско со засадени борби и дрвца, то сами од блес на некој ќе во Негорци. Значи колку вкупно? 16. Пријавени? Колку да. Затворени? 11, 3 одложени и 2 во тек. Значи се однесе од дневно пријавени и улично? Улично и дел од нив се един закрпени и едни дупки на тиште. Дел од тоа е во тек. Во тек. Добро. Центар за услуги во период од 1 до 15.6.2012 година, односно на 13.6. среда, градоначалникот имаше приемен ден и беа примени 25 градини. Потрошувачката на горево во однос на претходен период е малко нормален. Добро. Во извештајниот период од 1.6. до 15.6. не се одржани седмици на Советот на Обштината, одржани се две седмици на комисиите, едната за изработка на три препорт акта за престојната седмица на Советот и една седмица на комисиите во врска со настаната на штета од Крежната Република Крава. Од надлежност на градоначалникот на Обштината е изготвено 7 акти. Од областта на даноците на имоти, комуналните такси, изготвени се 59 одарени. Одредението за комунални работи на Закона за пътищата во овој извештаен период од 1 до 15.6. поднесени се вкупно 32 барања. Од тие 32 барања има во одредување на пресметка за надоместок за одредување на градушно земјиште. Три се одобрени и платени на доместокот. Два предмети се во тек, од тие веќе има дата. Во постапката за утврдување на правен статус на бесплатно изградени објекти, поднесени се 22 барања за пресметки, одобрени се и платени 23. Дали сте во процедура сте? Които се заплатени, се завршени, се, мислам, изработени, ама заплатени. Доступување на инсталација во заштитни пояси на локален пат нема, одобрено е едно, од предходниот период, еден во постапка, се уште не е комплетирана документација. Користење на јавни површини за постелување на градежен материјал две поднесени бари, на добрени за двете, и за користење на јавни површини за делови на градежен материјал две барања поднесени, вкупно предмети се во тек, имате го предмети во предходни периоди. Сопротивлената сигнализација, вертикална сопротивлена сигнализација има 4 интервенции за сопротивление, и во светлосната сопрекајна сигнализација две интервенции. Во одделението за урбанизам, во извештајниот период од 1 до 15 години, поставени се следни барања. Одобрение за градење има поднесено две. Само две? Да, две. Слава активност, значи. Слава урбанизам.
решен един предмет и то от предходно и останате са две са въпоставки. Употреба на градбата, едноварене, решено истото. Извод от урбанистички планови, 31 ново ванене, решено са 19 и въпоставка 12. Легализация на привозгарните обекти, изготвени са урбанистички съгласност 22, решение 24, а предмети по за решаване относно во поставка се взели 935. Урбанистичките планове нема. Нека има нема възрастта да връзка с решаването на предмети. Па има нещо во отделението за комунални работи. Там има нещо за стои, има во елапоратът, изготвяне на елапоратите. Добре, не заинтересирам се. Предоставяте го брат и редовният. Иначе комисията редовна си оде, на губи, ако си си. Добре. Значи, бърстичките планове се, го поставка соло от 20, нема нови утвърдуване. Урбана опрема, 5 нови поднесоци, нема нищо. Речно го период, остана по се 8. Градежно земище, голър период има нов поднесок. Елаборати за живот на Светлана. Има две поднес, две нови поднесоци, решен еден и остана две. Съществения период от страна на Българението за свят система, предявяваме системните активности. От страна на Българението за свят на събите, не е възможно изследване на терен от причини, че не има гори в Съвременната полиция, а нашите возила, поради времето да остави се лутринските часови захватени, ако са вече не е възможно да са температурите и изследване. Наше возило само, кажа ви, тази трябник и ви възбезна и глупички, че се вързвали на доволната. От легализацията са бари приключени. Абе има други вързва, не е само хората и лавят. Че път беше съобщете, има и лавчията е на разполагане, и астрата е на разполагане. Вързвали има. Значи, едно е на поранулане, това става един плата налог. От страна на комуналната инспекция, не има забележителна активност, колега да беше на отговор. От градежният инспектор доставени се 4 записници за тия времеви обекти. Граждане, да оставите да. Малко, който малко напред си. В относ на нула, какво графиконски изгледа еден, кой е реализация. Два пъти ще на терен нямаше констатирано на Жешкото и не ми за таксисти. Ама с реката няма неправилност. Не, оти ги нема, не би в този период, кога аз излегла на терен и ти ги нема. Треба инцидентна, тогаш кога трябва да излезам инцидентно, има се някоя пречка. За градежният инспектор има донесено решение за уливане на 4 обекти. На 5 всъщност има изрискуване за странките заради оградуване постояние на електричен стоп. От страна на инспектора за живот на средина донесени се два записници, това е от закона за живот на средина и от закона за управление с отпад. Благодарението за лука на данъци такси, обработени са нови 18 данъчни прияви и издадени две нови решения за данък на имот от физически лица. За данък на имот от правни лица не има. За данък на промет на недвижимости и права, издадени са нови 12 решения в близност от 643 805 денари. За данък на наследство и подарък 22 нови решения в купен износ от 36 483 денари.
за комунална такса за изтъкнуване на фирма, 7 нови решения в купен износ от 30 000 и 500 денари и издадени 1138 опомена. За комунална такса за користене на простор нема, исто и за реклами обяви обласи за користене на площади. Нема ни едно решение в ово извещани период. Наплатата на данъкът на имот спрема истот период лани е по-голема, 2 760 505 050. За данък на имот на правни лица е по-мала за разлика от ланският период. Значи да се дължи? Облугът е по-голема. Облугът е по-голема, но може... Има по-голема наплата в предния. Да, и обично правните лица ги платят на 4 рати, защото износът е много по-голем. Ама не ги платя на 4 рати. А не знам. Сигурно. Наплата на данъкът на промет на недвижности и права е исто по-голема за разлика от ланският период. На недвижност и права за правните лица е по-мал за разлика от ланския период. Данък на наследство и подарък е по-голем. 286 540 денари. Комунална такса за изтъкнуване на фирми, а мусно назив на делна простория е по-мал за разлика от ланския период. Минус 701. Континуирано, значи го сите месеци е по-мал. В ланският период бяха 12 месец, 2010 решенията за присъл на наплата и после в първи месец, втори, трети се извършува плакене по тия решения за присъл на наплата и затова е по-голема наплатата в тия месеци. За разлика от сега ги пратят на помените и после ги следуват решения за присъл на наплата. За комунална такса за користене на простор, пределът простор е по-голема, 411 784 денари. За реклами обяви обласи е 9600 и за комунална такса за користене на площади е по-мала, 14 760 денари. В излишния период, който е до 15.6, е предприемано противопожарна единица, има излезено на 4 се вкупваме, кои трябва се на оборен простор на Дипония, село Негърци, Сува Трева Меги, Патри Боговеца, Стояхово и Сува Трева Меги, Комински път, който е простор. На обекти има излезено, има една техничка интервенция на собекяйка на патричното вълзило, световар на вътрено вълзило, на автопът 113, Избеги Удово и Димир Кипир. Да изпечеме на лице починато от Собекяйката. На лице место бе присутни от Неготино колеги, пожарникари на помощ. Те са от превенцията. Друго, предълно, една от преди се извършва и проверка на вълзелата. И право лица, където на кинство имаме някакво около 15-16% намалуване на количините на смет, където правите лица и по-сто. Собирам да се одио редом на количините. Моментално не го пагиш, където не Засто и нема нещо по собирането. Добре, Бога. Потрошено гориво? Потрошено гориво, да, имаме сголемуване. Сголемуването е... А намалуване на обем на работа? Да. 15,6% от намалуване на обем на работа, сголемуване е 11%. Сголемуването се състои до това, що имаме повече чистене на депонията секој ден, затоа што е во состојба на
препълнят с веки депонията. Знаем, че не се гори векиме за времето, с оборудване се наложи сметът, всекодневно имаме чистене на депонията. Системата исто така реагираше няколко пъти, имаме зачестено запълнуване на депонията в Негорци. Дали намерно, дали ненамерно, преди това е веднъж реагираше и... Три пъти, не веднъж. Три пъти, да. Ние преко ден може оди нашата цистерна. Не, интересно е дека има зголемуване на потушувачката на горе, но къде возилата, удълзето е 40% да. Зголемане. Има Мерседес, зголемуване скоро 50%. Това, то е зависно и от танкирането. От танкирането, то не е... Тук е по-събно по камиони, шемец, пепкигас. Горапът е единица паркови зеленило. Исто е тук имаме континуирано континуирани активности, в смисъл на косене трева, поддържуване на зеленилата, разчистуване на разни запущени локации около индивидуалните сгради и обекти, жигунови. Садене цвеки е нещо има в централното подръчие. Дърви имаме овие денови подкастуване, имаме реакции от съобръкайната инспекция за знаци, знаците за... Да, за чистене. Да. Градският пазар, имаме исто така намалуване, мега това разликата е в това, че в предходният извещаен период имахме три пазарни дена, а сега имаме два. Ама 38% по-бави напълнени резервации. Или резервациите може да не са по-хубав период. Резервации. Да, но то е ради... То още в предходният период имаше три пазарни дена. За наплатена пазарична такса, наплатени се вкупно 37 980, да. За резервации 68 735. Работата е единица из градски гробища с окапела, погребане са 10 лица, две во околните населени места. В сектор от вода от канализация, в период от 1 до 15 юни извършваме със следните активности. Интервенирано е на 36 дефекти на водоводни приключъци. Извършени се поправка на 7 дефекти на водоводни улични линии. Приключъци на водоводната мрежа, няма нови приключъци на канализация. Издадени са 2 решения за водоводен приключък и 4 решения за канализационни приключъци. Издадени са други писмени барани и акти, вкупно 7 по брой. Поправени са вкупно 5 водомери и извършени са други активности на техническа служба, некъде 7 на брой. Характеристично за овой период е сголемената потрошувачка на вода заради летните горещини и поради това на 14 юни ставени са в употреба, са включили се и бунарите на Вардар, също системата е поделена на две зони, значи едния отдел се снабдила с вода. Редовно в овой период се отключва? Предходните години некъде и по-рано го чувахме, значи после 1 май, некъде почетъкът на юни, оваа година не дозволи хидроложка да се устоива. По-късно да ги отключим, значи 14-ти е включен, той бинар на Варда система е поделен на две. Едни отдел е граничен премиер Богородица, Стоякова, Селемлия и Снаркер, а други отдел от Моин, град от Сол, Мразенци и Моин. Характеристи ще са по-голем брой на интервенции над водоводите, значи во населените места. Исто и во Миравци имахме в месец 5-6 интервенции. Заради таквот начин на интервенция, планувани дефекти е и сголемената гориво на возелата се дължи с големата потрошувачка на година. Отделът на градежните активности направени са 6 нови оквири на гробище на Гердилия.
Извършени са нели изкупи за земя от установяне на дефекти, бетонирани са делове от прокопани улици на градо около 10 метри квадратни и други по обичайни активности. Комерциални напади в финансово-счетоводния сектор в периода от 1 до 15.6 са фактурирани от всички лица. За года има 1 705 000 денари. За канализация 513 561 денари. За смет офито 24 000 Има по-раз в култура? В култура 4 350 567 денари. 6,84% големи. В изтек период на платено е 2 138 746 денари или с големовани от 4,07%. От правните лица са фактурирани 2 210 309 денари, покрошувани от 2,17% и в изтек период на платено 1 286 423 денари, 6,67%. Само е в други надоместници има с големовани, друго се тук рече опагени. На що се внесват другите на доместици? Приключвайте на фирми. Господи, господи. Но той директно. Доставени се вкупно 153 опомени към домакинства. Спрема фирмите се брой на договори, подпишем 7. Просто, че брой на рати 12. И в истия период изготвени са 5 тук от направителите.